Ваше Светейшество, продължаваме този разговор от срещата ни в предишното предаване. Един от най-често задаваните въпроси на нашите зрители, освен за работата на църквата с младите хора, и за социалната дейност, социалната мисия на църквата, която сякаш през последните години доста изостава. Вие какво ще направите в това отношение? Ще имаме ли повече благотворителност, повече социални кухни, особено във време на криза? Знам, че един от софийските свещеници има идея за болница за лекуване на онкоболни деца да се създаде. С затрудненията, които има Светата ни църква във връзка с финансовата страна, нямаше досега открита възможност за по-широка социална дейност. Но както виждате и в Дървеница, отец Димитър, който почина, беше организирал хубава социална кухня. Имаме примера на Свети Василий Велики с неговата Василиада. Тези социални селища, които той е правил. Хубаво е всичко това да се организира от една комисия, която да помисли върху подреждането на необходимостите и постепенно те да се решават, за да има някакво придвижване напред. Но при тези кризисни положения ще бъде много трудно да има широко разгърната социална дейност. Колкото е възможно да се постави начало там, където има условия, ще трябва да се подкрепи с много желание тази дейност на отделните храмове и отделните енории. А не е ли по-важно и хората, някакси мирените, със своя свещеник сами да се организират, сами да развият тази дейност? Собствено християнската благотворителност не е ли по-важна, колкото тази, която църквата институционално ще организира? Някакси това като християни, може би като нагласа все още не липсва. Получават се често такива дарения от различни слоеве на обществото за домовете, където има нужда от това. Домовете за деца без родители. Има и възможности както при храмовете, така и при самите домове да се организират такива благотворителни инициативи. Стига да има време за това, желание и възможности, колкото е необходимо. Съвременният свят сякаш все повече се изгражда от духа на консуматорското, на потреблението. Все повече целта на днешните общества е единствено и само да произвеждат и да харчат повече към това. В немалка степен ги стимулират и държавите. Какъв е християнски отговор на тази консумативност, която ни залива, от която често виждаме и църквата не е защитена? Този стремеж към забогатяване, към охолство, към разкошен живот никога не е бил подчертаван като полезен за душата от църковните ръководители. Добре е да си спомним притчата за богаташа, който като се умножило неговото богатство, той казал на душата си: душо, имаш много блага, яж, пий, весели се. Да помислим как от събраното
което сме придобили, да направим и други хора щастливи и спокойни в живота. Какъв е християнски отговор на секуларизма, който наред с консумативността, свръхпотреблението също ни залива в световен мащаб? Света сякаш все повече се отдалечава от Бога. Разбира се, секуларизма в християнския живот не е желателен и с всички средства християнската църква, Христовата църква защитава християнския елемент в живота на своите пасоми, а не секуларистичния, който много често води до атеизъм. Така че секуларният свят просто трябва да бъде много добре преценяван за църквата и което не е желателно от нейна страна да не се допуска. Негово Светейшество Патриарх Максим ще остане в историята ни и с канонизацията на жертви от Априлското въстание, от Новоселското въстание, от Баташкото клане. Негово Светейшество Патриарх Неофит ще предприеме ли стъпка за канонизацията на жертвите от комунизма? Има такова изследване. Предполагам, че ще се продължи, ще се завърши предварителната подготовка и тогава ще се пристъпи и към организирането на така наречената канонизация. Вече след като всичко е проверено, ясно, точно, готово за придвижване напред. Убеден ли сте в нуждата от тази канонизация? Щом имаме жертви, щом за вярата са пострадали свещенослужители и мирени, те имат възможността и са достойни да получат мъченически венец. И последният ми въпрос в нашия разговор, който започнахме в предишното предаване и завършваме днес. Как виждате диалога с Западната църква? Българската патриаршия през последните години доста остана в страни от този диалог, излезе от Световния съвет на църквите. Вие какво виждане имате за диалога с Западната църква? Това е сериозен въпрос и не трябва да бъде изразявано само лично мнение, а мнението на Светата ни църква трябва да бъде известно, оповестено и защитено. За сега Българската православна църква не участва в Световния съвет на църквите, нито в продължаващия диалог с католическата църква. По време на нейното участие не се получи никакво сближение между западните и източните християни. И като се вижда безплодието на тези срещи, така се прецени, че по-добре Българската православна църква да не участва в такива не дотам така полезни за православието срещи. Благодаря ви за този разговор, Ваше Светейшество. Още веднъж да напомним на зрителите. Миналата седмица бяхте наш гост. Днес на запис продължихме този разговор. Благодаря ви за честта наистина да бъдете наш гост и за готовността да отговарите на нашите въпроси в тази усилна за вас седмица след вашата интронизация. Благодаря ви. С надеждата отново да бъдете наш гост, разбира се. Благодаря ви за поканата и за предоставената ми възможност да поговорим пред зрителите
чистосърдечно за това, което чувстваме, можем да осъществяваме и очакваме небесната помощ за нашата бъдеща дейност.